Здравейте, какво ще кажете за рап батълите, които се случват тази вечер, след обед над вечер? Кажи нещо на феновете на Square Bear Rap Battles. Пожелай нещо на рапърите и също така кажи каквото искаш. Ако искаш. Сподели нещо с зрителите на своя комплекс.com. Да. Батек, ти как се казваш? Аз съм Георги. Как се писал на баталите? Дедо Божи. Дедо Божи? Да, защото всички така ми викат. Рапираш ли нига? Много ясно. А, супер. Чай, искам да те попитам, има ли рап клип в YouTube, който не си коментирал долу? Има. Има. Респект, бате, респект за... Сега ще видим, ще се убиваме, ще се опитаме да заснемем. No. Кажи нещо на другите рапъри. Еми, да продължават да се занимават и да развиват сцената, защото си трябва. Супер, това е супер позитивно. Ние им казвам обикновено да умрат, но както и да е, чао. В момента не правим битка, така да. Че като почнем, ще ги убиване. Забиваме главите на колове, ще ги биеме и така. Добре. За свиня комплекс и jambore.com on air сръба. Окей, супер. Радио реакция. Добре, пожелай нещо на участник. Добре, спираме.